Сега искам едно заседание днес на транспортна комисия, 10-минутно, в което се взе, да кажем, едно разочароващо решение. Цитирам думите на човек, който го казва, именно вносителя, на едно предложение за изтегляне на пакета мобилност. Болезнен проект, пакет за българските транспортьори. Андрей Новаков, евродепутат от ГЕРБ. Имаме го на телефона. Здравейте, господин Новаков. Здравейте. Разочарован ли сте? Нека кажем, че резултата от днешното гласуване не беше положителен, но не беше и окончателен. Аз лично исках да видя по-добри резултати. Тук бързам да допълня нещо, по-скоро да поправя една информация, която беше излезнала. Самото гласуване днес е плод на общи усилия на цялата, на всички колеги, които работим по темата. И това, което казах, че не е окончателно. Следващата седмица продължи. Казвате, че предложението е на всички. За съжаление, имаме проблем с връзката. Мобилността влиза в нов етап и ще трябва да се адаптираме към новите реалности. Какво предстои от тук насетне? Имате ли полезни ходове? Защото да не ви обвинят сега, че е малко като така маркиране на дейност и опит да се привлече внимание медийно, обаче тя процеса си върви в едно русло. Аз мисля, че все още имаме полезни ходове. Все пак предстоят преговори, в които могат да се постигнат полезни за България и за българските превозвачи позиции. Не е изключено. Разбира се, ще бъде трудно, но той до сега не е било лесно 3 години да го правим. Какви са вашите очаквания за 24 септември и дискусиите в Комисията по транспорт в ЕСА? Едва ли ще има голяма разлика в това, което имахме към момента, макар да работим и по този въпрос да променим малко тези мнозинства. Това, което откровенно аз не харесвам в това гласуване, беше, че се включиха всички британци, което считам за несправедливо. Те напускат парламента само след няколко седмици, а в момента оказват решаващо влияние върху това какво решение ще се вземе. Струва ми се несправедливо. Имаше споразумение от края на миналата година във важните вотове, те да се въздържат от гласуване, да не вземат ключови позиции. Оказва се обаче, че в този случай това споразумение не важи. Тоест, вие оставате единни. Очаквате се протести, финално нещо организирате ли или чакате вече новото раздаване на картите и се продължава напред? Още утре ще се срещна с част от българските превозвачи. Готвим стратегия, в която да видим с кои от нашите искания могат да се направят някакви компромиси, така че ключовите ни искания, като това да отпадне връщането на камиона, да отпадне връщането на водача, да можем да ги прокараме. Благодарим. Колосална битка, да. Андрей Новаков. С актуална информация от Европейския парламент и отказа да изтегли пакет мобил.